наскоро бях на детски рожден ден и когато приключи, децата събрани от родителите си, бива да си тръгват и на какво станах свидетел. Едно хлапе седнало на земята и каза: не искам да си тръгвам. Другото: мамо, защо сега? Точно си играем. Разбира се, те са си играли с часове, но когато им е хубаво, децата не искат да си тръгват. И това ме подсети за едни интересни малки хитрини, които научих някога, когато направих едно обучение по ненасилствена комуникация. Какво да направим в такъв момент и какво направих аз, и беше наистина забавно. Застанах пред едно от децата, погледнах го внимателно и му казах: знаеш ли сега какво си направила с своите устни? Ето така си ги нацупила. А какво си направила с очичките си? Ето така си ги присвила. Какво си направила с раменцата си? Ето така си ги повдигнала. Тя започна да се смее. Защо го правим това? За да обърнем внимание на детето и на неговата емоция в момента. Децата се променят, ние също, когато сме ядосани. Оттам насетне, първо, че се разсмяха и забравиха да се тръшкат. Второ, веднага казах: струва ми се, че си ядосана, защото бива да тръгваш. Да, тогава вече ни чуват. Обаче имаш избор. Можем да се оговорим след 2 дни да дойдем пак, или сега в колата да решим на кого ще се обадим от приятелите си, за да се появим пак. Какво постигаме? Постигаме това, че децата ни чуват. Първо, спира да се тръшкат, естествено. Това е най-първото. И освен това, какво се случва? Случва се това, че те се успокояват и ни чуват какво им говорим. Ако преди това не сме успели да ги разсмеем и успокоим, няма да ни чуят.